съвет Варна. Уведомявам ви, че по уважителни причини са подали заявления за отсъствие в днешната сесия Антраник Шакарян, Данаил Папазов, Костадин Костадинов и Ивайло Митковски, който е обявил, че след 12 часа днес ще отсъства отново по уважителни причини. Доктор Митковски искаше да каже две думи, преди да започнем работа по дневния ред. Заповядайте. Уважаеми господин председател, колеги, преди да почнем разискванията по дневния ред, искам да ви съобщя нещо. Изминаха първите две заседания на Общинския съвет, в който имах очакването, че така наречения модел Варна, Кирил Йорданов или както искате го наречете, ще се разби и трансформира в нещо по-добро. За съжаление, тези мои очаквания не се оправдаха, така че аз отказвам да криволича по тесните велари на варненския политически живот. Излизам от групата на Реформаторски блок и Народен съюз и оставам общински съветник от ДСБ, какъвто съм бил винаги. Благодаря. Благодаря, доктор Митковски. Уважаеми колеги, преминаваме към разглеждане на дневния ред. Добре дошъл и на господин Портник в община Варна. Към предварително обявения дневен ред, колеги, има постъпили 3 предложения за включване на нови точки към точката по финанси и бюджет. Първото предложение е направено от мен в качеството ми на общински съветник относно даване съгласие за отпускане на финансови средства за месечен наем на жилище на доцент Милка Георгиева, ръководител на лаборатория по молекулярна патология в Света Марина. Имате ли мнение и съображения, колеги? Става въпрос за ежегодно, знаете, има традиция да община Варна да осигурява средства за наем на специалисти, които Варна не разполага, и в София, в болница Света Марина. По тая причина им осигуряваме средства за наем, за да могат да обслужват пациенти на територията на община Варна. Мнение и съображения, така направено предложение за влизане в дневния ред. Режим на гласуване. За 44, против 1, въздържали се 0, отсъстват 6. Предложението се приема. За протокола Бонка Банкова за. Чавдар Трифонов за протокола за. Калина Пелева за протокола за. Следващото предложение за включване в дневния ред, колеги, е отново към точката по финанси. Предложение на Антоанета Цветкова, председател на Постоянна комисия за здравеопазване, относно отпускане на финансови средства за дейности и изследвания по асистирана репродукция. Има проведено заседание на вътрешно-ведомствената комисия, одобрени са няколко двойки. Предвид наближаващия край на годината, предложението е да бъде включено в дневния
За 48, против 0, въздържали се 0, отсъстват 3. Предложението се приема. И последното предложение, колеги, което е за включване в дневния ред, е отново към точката по финанси от доктор Лидия Маринова, председател на Социална комисия, относно отпускане на еднократна финансова помощ за Даниела Драгомирова Цветкова. Става въпрос за един преподавател от Руското училище, който страда от много тежко заболяване и се нуждае от успешно лечение. По същество на точката Лидия Маринова ще обясни доста детайлно. Изпратено е писмо към всички вас на имейлите с молбата, която е за отпускане на финансова помощ. Имате го. Давам думата за мнение и съображение. Не виждам. Режим на гласуване. За 48, против 0, въздържали се 0, отсъстват 3. Предложението се приема. И едно предложение за отпадане на точка от дневния ред ще направя, а именно точка 10. Избор и упълномощаване на представител на община Варна в Общо събрание на акционерите на Светана АД. Предложението за отпадане е в смисъл такъв, че събранието е проведено на 11 декември, а не на втората дата, на която бе посочено предварително. Взети са решения по отношение на освобождаване от отговорност на двама изпълнителни директори, които са починали, и малка промяна в предмета на дейност на дружеството. Давам ви думата за мнение и съображение. Поради това е отпаднала необходимостта от приемане на решението. Не виждам мнение и съображение. Режим на гласуване. За 48, против 0, въздържали се 0, отсъстват 3. Предложението се приема. И преминаваме към гласуване на дневния ред в цялост, ведно с направените допълнения и изменения. Който е съгласен с така предложения дневния ред, колеги, моля да гласува. За 46, против 0, въздържали се 0, отсъстват 5. Уважаеми колеги, дневния ред е приет. Преминаваме към точка 1 от дневния ред, а именно питания и отговори на питания. Имате думата, колеги. Доктор Величев, заповядайте. Уважаеми господин кмета, това въпрос. Първият е става въпрос за живущи на улица Сандрово. Това е улицата в Старите музея. Хората питат защо плащат такса смет и данък сгради първа категория, зона първа категория, а нямат осветление. Направим са подписка, която ще или е входирана, ще бъде входирана. Все пак задавам този въпрос. Когато му отговорите, да им отговоря и аз на тях, защо се е получило това недоразумение. На много места има, там специално това е проблемът.
липса на осветление, а пък да плащат за първа категория, където би трябвало това нещо да е уредено. Втори въпрос става въпрос за квартал Виница. На доста места в града бяха изградени спирки, даже по две. В момента, когато се граждат тези апарати за билети, когато тръгнете от първата спирка посока Виница, град Варна, първата спирка, това е обръщача пред Дом майка и дете, става въпрос за петата и шестата спирка. На времето казваха се Доктор Николаев и Захари Дончев тези спирки. Там няма нито една козирка. Това нещо, този проблем от 4-5 години той е поставен. Даже на едното място се казва, че даже нямало место. Между другото, там са проведени срещи с собственика на имота, който е в съседството там на спирката. Той е дал нотариално заверено съгласие да бъде изградена там козирка или навес, защото сутрин там се събират доста хора и в момента е много неприятно те да седят от години на това място, при положение, че навсякъде други се изграждат по 2 и по 3 навеса. Даже има някъде в самия квартал, там където не чакат хора, там където слизат примерно на предпоследната спирка, има изградена спирка, а пък там където чакат сутрин деца и други граждани на квартала автобуса да отидат на работа, няма никакъв навес, няма и пейка. Благодаря ви. Това са двата въпроса. Благодаря, доктор Витчев. Други въпроси, уважаеми колеги? Заповядайте, господин Витчев. Уважаеми председател, уважаеми господин Токов, моят въпрос е свързан с едно застрояване, което се извършва в момента между улица Железкова и улица Петра, УПИ номер 4, 109, 238, квартал 798. Въпросът ми е как от публична държавна собственост е станало общинска и после частна. Това ме е първият въпрос. Вторият, кой е сменил предназначението на този парцел и от подземни гаражи за живущите, както е било предназначението му, се е сменило в жилищна сграда. И на следващото място, какво е получило общината като обезщетение, ако има някаква процедура по отношение на придобиването на този имот от общинска в частна. Благодаря. Благодаря, господин Витчев. Господин Боев, заповядайте. Уважаеми колеги, уважаеми господин Кмете, моето питане е към вас. Става въпрос за шумно заведение, намиращо на територията на центъра на град Варна. И питането от живущи на улица Заменхов и Цар Симеон. Касае се за заведението Планет Клуб. По сведение на гражданите, които живеят непосредствено близост, има входирани над 5 жалби в община Варна, отнесени са до ресорната дирекция. Има и отговор на един от вашите заместници. Заведението излучва шум в пъти над допустимия и това е констатирано с длъжностни лица от РЗИ Варна. Въпреки това, то продължава да работи в режим практически денонощно. Искам да попитам какво е направено до сега по тези жалби, какъв е режимът на заведението и правилни ли са проверки изобщо от служители на община Варна в портото заведение. Благодаря ви. Благодаря ви. Госпожа Георгиева, заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми общински съветници, кметове, дами и господа, имам питане към господин Портних. Сред приоритетните обекти в инвестиционната програма на община Варна за 2016 година е проекта реконструкция на улица Мара Тасева и основен ремонт на булевард 1 май в 27 микрорайон на района Спъргово. Проектирането е завършено и е на стойност 180 хиляди лева. Строителните дейности се предвиждат да са на стойност около 8 милиона лева по данни на администрацията. Една от дейностите по проекта е разширяването на улица Мара Тасева с още 2 платна. Разширението на улицата обаче засяга 2 поземлени имота с идентификатор 101-35-550-202 и 103 с обща площ около 7000 квадратни метра.
Имотите са част на държавна собственост и са част от рибно пристанище Варна. С решение на Министерски съвет от 2011 година собствеността на рибно пристанище Варна е прехвърлена на Рибни ресурси ЕООД Созопол, което е 100% дружество с държавно участие към Министерството на земеделието и храните. На заседание на ИТУК при община Варна от 29-30.07.2014 година в точка 38 е разгледано заявление от Рибни ресурси ЕООД за допускане на ПУП ПРЗ в цитираните имоти. Експертният съвет дава отрицателно становище във връзка с проектното задание за възлагане на проектиране на улична регулация на улица Мара Тасева. След получения отказ, дружеството прави постъпка за продажба на имота. И с решение 954 от 7 декември тази година на Министерски съвет дава се съгласие Рибни ресурси ЕООД Созопол да извърши продажба на поземлените имоти чрез търг при начална цена не по-ниска от пазарната стойност на имота. Във връзка с дотук изложените факти имам следните питания към вас. Необходимо ли община Варна да влага допълнителни средства, това са средства на всички варненци, за придобиване на собственост върху имотите, след като може да бъде инициирана процедура по тяхното безвъзмездно прехвърляне от областния управител? Има ли започната такава процедура? Включени ли са двата имота в годишната програма на община Варна за управление и разпореждане с имоти общинска собственост за 2016 година? Благодаря за вниманието. Благодаря ви. Други питания, колеги? Господин Гуцанов, заповядайте. Уважаеми господин Кмети, господин председател, уважаеми колеги общински съветници. Първо аз благодаря на господин Кмета и заместниците, че са тук в залата, нещо, което показва едно много добро отношение между администрация и общински съвет. И дано така да продължат нещата и за напред в точката питане и отговори на питане, защото това е точката на взаимен контрол и отношение. Моят въпрос е относно велоалеите. Ясно е, че те са част от интегрираният градски транспорт и трябва да бъдат изпълнени, да няма определени санкции, свързани с тази основна програма за община Варна. Аз моля на следващото заседание да бъде поканен проектанта и изпълнителят на велоалеите, за да разяснят това ли са били най-подходящите маршрути, размери на велоалеите, за да се затвори тази страница, която в момента става обсъждане на национално ниво, което не мисля, че е най-доброто за град Варна. Може би това са били единствените възможности, но нека на всички нас и на варнците да им стане ясно защо по този начин се подходи. В крайна сметка най-важното е да бъдат усвоени до край парите и да няма санкции. Но нека всичко да е пределно ясно, защото това, което излиза в момента в публичното пространство, не е най-доброто за града ни. Нека ние да не носим тази отговорност, ако е нямало други възможности. Ако пък някой е направил нарушенията, то нека той да се получи това, за което е действал неправилно, неправомерно или е прекрачил границите на неговите възможности. На следващото място, относно велоалеите, необходимост по договора ли е било да се рекламират велоалеите, защото те бяха дълго време рекламирани и на каква стойност бяха рекламите, ако има такава точка в изискванията на подписания договор с интегриран градски транспорт, нека да бъде посочено, че имало такава точка и е трябвало да има реклама относно велоалеите. И моля да стане ясно при кого са били дадени тези реклами, ако е било нужно това нещо да се прави. Благодаря. Благодаря ви. Други колеги? Не виждам. Господин Марков, вие за въпрос или изказване искате? Едно приветствие. Приветствие. Да. Здравейте на всички общинари. Тази година Снежанка ме вкара големи разходи и за подарък за вас не остана. Разбрахме се, вие да правите, като общинари, да правите подаръците на Варна и да се радваме на тях. Пожелавам ви на всички весели празници и няма да съм аз, ако няма да завършва. Обичайте Варна. Благодаря, господин Марков. На вас весели празници. Здрав.
Накратко ще отговоря на тези въпроси, които са от по-общ характер. Действително знаете, че в момента върви подмяна на над 2700 осветителни тела в града по основните пътни артерии, т.е. 2700 от съществуващите тела ще могат да бъдат използвани за изграждане на осветление там, където такова към момента няма. Именно поради тази причина и в бюджета сме заложили средства за изграждане на ново такова осветление. По отношение на имотите на рибни ресурси, водим разговор с Министерството. Надявам се да имаме положителен край от тези разговори. На всички останали въпроси, защото бяха доста конкретни, естествено след обследване ще получите отговори. Пожелавам ви конструктивна работа. Благодаря. Благодаря, господин Кмета. Колеги, преминаваме към точка 2 от дневния ред, а именно предложение за решение от Постоянна комисия финанси и бюджет. Заповядайте, господин Иванов. Уважаеми господин председател, уважаеми господин кмете, колеги общински съветници, съграждани, преди да преминем към първа точка от дневния ред, предлагам отчета, която за 2014 година, решенията, които ще изчита, да бъдат гласувани в блок, тъй като са на едно внимание. Правя предложение. Има постъпило процедурно предложение от председателя на комисията за гласуване на блок решението относно отчета за изпълнение на бюджета за 2014 година. Имате ли мнение и съображения, колеги? Не виждам. Режим на гласуване. За 45, против 0, въздържали се 1, отсъстват 5. Предложението се приема. Председател, на основание член 21 алинея на точка 6 от ЗМСМ и член 140 от Закона за публичните финанси и член 36 от наредбата за условията и реда за съставяне на структурната бюджетна прогноза за местни дейности и за съставяне, обсъждане, приемане, изпълнение и отчитане на бюджета на община Варна и по предложение от кмета на община Варна с изходящ номер РД-15-00-56-58 от 22.06.2015 година, общинския съвет Варна приема уточнен годишен план и отчет за приходите и разходите по бюджета на община Варна към 31.12.2014 година. Приложение 1, приложение 2, приложение 3, както следва. Приходи всичко, приложение 1 241 милиона 185 857 лева по уточнен план и отчетен 220 милиона 272 324 лева. Първа точка. Приходи за делегирани държавни дейности по уточнен план 107 милиона 524 866 лева и отчет 102 милиона 906 761 лева. Местна дейност 133 милиона 760 951 лева, отчетени 117 милиона 365 563 лева. Разходи всичко по приложение 2, приложение 3 241 милиона 285 857 лева, отчетени 220 милиона 272 324 лева. Всички разходи 241 милиона 285 857 лева и отчетени 220 милиона 272 324 лева. Втора точка. На основание член 21 алинея
18.056.58 плана на 22.06.2015 година, Общински съвет Варна приема уточнен годишен план и отчет на разходите по капиталова програма към 31.12.2014 година, уточнен годишен план 37 милиона 500 656 лева, отчетени 27 милиона 509 651 лева. Приложение 2, приложение 3, приложение 4, приложение 5, приложение 6, приложение 6А, приложение 12, приложение 16. Уточнен годишен план и отчет на капиталовите разходи за съфинансиране по оперативни програми и проекти. Приложение 4А. 3. На основание член 21 алинея точка 6 от ЗМСМА, член 140 от Закона за публичните финанси и член 36 от Наредба за усвояване и реда за съставяне на тригодишната бюджетна прогноза за местните дейности и за съставяне на обсъждане на изпълнение на члена на бюджета на община Варна и по предложение на кмета на община Варна с изходящо номер 15.01.56.58 година от 22.06.2015 година, Общински съвет Варна приема приходен остатък към 31.12.2014 година в размер на 20 милиона 911 509 лева. Приложение 11, в това число по функции от държавни дейности 4 милиона 586 912 лева. От дофинансиране на държавни дейности 206 224 лева. От местни дейности 16 милиона 118 373 лева. 4. На основание член 21 алинея 1 точка 6 от ЗМСМА и член 140 от Закона за публичните финанси и член 36 от Наредбата за усвояване за условията и реда за съставяне на публичната бюджетна прогноза за местни дейности и за съставяне, обсъждане, приемане и изпълнение на отчета на бюджета на община Варна и по предложение от кмета на община Варна с изходящ номер 15.01.56.58 на 22.06.2015 година, Общински съвет Варна приема уточнен годишен план и отчет към 31.12.2014 година за целеви разходи, както следва. 4. Помощи по решение на Общински съвет Варна по параграф 42.14, обезщетение и помощи по решение на Общински съвет за лечение за граждани, инвитро процедури по бюджета на дейност, други дейности по здравеопазването, уточнен годишен план 166 302 лева и отчет 98 752 лева. Приложение 2. Отпускане на финансови средства за наеми на жилища на 3 високо специализирани лекари, наети на работа в МБАЛ Света Марина, които не са на град Варна по бюджета на дейност, други дейности по здравеопазване, план 13 650 лева и отчет 13 650 лева. Номинално битови разходи на социално слаби граждани по бюджета на местни дейности, други дейности по социално осигуряване, уточнен годишен план 91 200 лева, отчет 63 350 лева. Подпомагане
приходи, постъпления от продажби на общински нефинансови активи, приложение номер 10. Целевата капиталова субсидия, уточнен годишен план в размер на 11 милиона 210 100 лева, усвоена целева субсидия 11 милиона 209 480 лева и отчет 2 милиона 914 626 лева. Преходен остатък към 31.12.2014 година в размер на 8 милиона 294 857 лева. Приложение 4. Отчет за разходите, финансиране с приходи от туристически данък за 2014 година 3 милиона 479 791 лева. Приложение 15. Отчет на разходите, финансиране с приходи от приватизационни сделки за 2014 година, уточнен годишен план 187 639 лева и отчет 150 844 лева. Преходен остатък към 31.12.2014 година в размер на 36 795 лева. Приложение 13. Уточнен годишен план и отчет за разходи и финансиране с приходи от концесионни плащания в размер на 2 милиона 254 585 лева и наеме с приходи от концесии плащания в размер на 2 милиона 254 585 лева и наеме на морски плажове 35 312 лева по бюджета на община Варна за 2014 година. Приложение 16. На основание член 21 точка 6 от ЗМСМ и член 140 от Закона за публичните финанси и член 36 от наредбата за условията и реда за съставяне на годишната бюджетна прогноза за местните дейности за съставяне, обсъждане, приемане и изпълнение от члена на бюджета на община Варна и по предложение на кмета на община Варна с отделно на РД 15 056 на 22.06.2015 година, община Съвет Варна приема уточнен годишен план и отчет за разходите за 2014 година на дейност общинска администрация, приложение 5, дейности по икономика, приложение 2, приложение 6 от общинските предприятия, приложение 6А. На основание член 21 алинея на точка 6 взема член 140 от Закона за публичните финанси и член 36 от наредбата за условията и реда за съставяне на годишната бюджетна прогноза за местните дейности и за съставяне, обсъждане, приемане и изпълнение от член на бюджета на община Варна и по предложение от кмета на община Варна с уточнено наредба 15 056 58 от 22.06.2015 година, Общински съвет Варна приема уточнен годишен план с отчет към 31.12.2014 година на общинските програми, приложение 8. Социална програма на община Варна, уточнен годишен план 2 милиона 789 094 лева, отчет 2 милиона 761 244 лева, това число 595 372 лева за капиталова разход по бюджета на местни дейности, 589 от други служби и дейности по социално осигуряване. Общинската програма за квалификация и насърчаване на научните и педагогическите кадри в община Варна, уточнен годишен план 51
лв. и отчет 400 288 лв. от бюджета на дейности 6.9 и други дейности за младежта. Общинска програма Социален туризъм, уточнен годишен план 15 млн. и отчет 15 хил. лв. по бюджета на местна дейност 8.6.2 туристически база. Общинската програма Превенция на рисковото поведение сред деца и млади хора, уточнен годишен план 252 135 лв. и отчет 252 135 лв. по бюджета на местна дейност 239 дейности по вътрешна сигурност. На основание член 21 алинея 1, т. 6 от член 140 от Закона за публичните финанси, член 36 от Наредбата за условията и реда за съставяне на тригодишната бюджетна прогноза за местните дейности и за съставяне на обсъждане на изпълнение на община на бюджета на община Варна и член 9 от ЗОП и по предложение на кмета на община Варна с входящ номер F15 5658 на 22 година, Общински съвет Варна приема отчета за състоянието в общинския дълг и дълга на деца по член 8а от Закона за общинския дълг към 31.12.2014 година, приложение 14. На основание член 21 алинея 1, т. 6 взема се на член 140 от Закона за публичните финанси и член 36 от Наредбата за условията и реда за съставяне на тригодишната бюджетна прогноза за местните дейности и за съставяне обсъждане на периода на изпълнение и отчитане на бюджета на община Варна и по предложение на кмета на община Варна с входящ номер РД15 05658 Варна от 22.06.2015 година, Общински съвет Варна приема отчета за сметките за средства от Европейския съюз към 31.12.2014 година. Приложение 17. Приложение 17. На основание член 21 алинея 1, т. 6 от земя член 140 от Закона за публичните финанси и член 36 от Наредбата за условията и реда за съставяне на тригодишната бюджетна прогноза за местните дейности и за съставяне на обсъждане на изпълнение на община на бюджета на община Варна и по предложение от кмета на община Варна с входящ номер 15 5658 Варна от 22.06.2015 година, Общински съвет Варна приема отчета на приходите и разходите на местната комисия за жилищно-спестовни влогове МТЖСВ за 2014 година, приложение номер 18. Колеги, имате думата за мнение и съображения. Господин Гуцанов, заповядайте. Благодаря, уважаеми господин председател, уважаеми колеги, уважаеми господин заместник кмет. Предполагам, бяха единици хората, които слушаха какво се говори в залата. И обяснимо така да бъде. Няма как да не сте забелязали, че говорим за 2014 година. Аз го казах и на Комисията по финанси и бюджет. Днес сме 17 декември 2015 година. Естествено, че нито един от съветниците няма да прояви особен интерес към това, което се коментира в момента в залата, тъй като касае един период, който отдавна е преминал. Ясно е, че по закон последната дата е 31 декември 2015. Да, законодателят е дал възможност една година да бъде пред отчета по-късно. Само че аз искам да попитам. Според вас, нормално ли е да е пред бюджета за 2015 година, когато не е бил приет отчета за 2014 година? На базата на какви данни, на какви анализи, на каква статистика е работил бюджета за 2015 година? И нормално ли е вторият по големина град по този начин да подхожда, когато коментираме бюджета на Варна? Не вярвам, че има някой съветник, който да не се съгласи с моите аргументи, независимо от това как ще гласува. Ясен е изхода от гласуването. Говорим кой е нормалният подход, когато се прави един бюджет. Голяма част от хората в залата се занимават и с фирми, голяма част от дамите се занимават и с семейните бюджети. Те така ли подхождат, когато се правят бюджета за месеца или за годината? Това нормално ли е? На следващото място. Аз ще съединя първата и втората точка. Тъй като
след малко ще актуализираме бюджета за 2015 година. 14 дена преди края на годината. Тоест в момента ние ще гласуваме узаконяване на всичко, което се е случило през 2014 година и узаконяване на всичко, което се е случило през 2015 година. Не вярвам да има наивник, който да смята, че през последните 14 дена актуализацията на бюджета ще помогне за нещо, което да вдигне развитието на Варна, ще помогне за нещо, което е жизнено необходимо за града ни. Или актуализацията се прави, защото това нещо се е наложило поради по-ниски приходи, поради по-големи приходи или нещо друго. Не. Ясно е, че това е узаконяване. Ако беше направен анализ за 2014 година, щеше да се види много ясно, че има над 5%, близо 10%, несъбираемост за 2014 година. На този етап несъбираемостта за 2015 година е около 12%. Тоест, видно е, че има определени проблеми. Дали това е, че данъците са по-високи, дали това е, че има някаква друга причина, е един въпрос, който трябва да бъде разглеждан единствено и само на базата на анализите. И много добре, че държавата даде субсидия на община Варна, за да могат да се направят всички тези преустройства на града и подобрения. Но дали тази година държавата ще успее по този начин да помогне на града? И трябва ли всяка година да го прави, при положение, че тя има и други ангажименти към други градове и към националния бюджет? Аз не влизам в това дали е била предизборна годината, дали не е. Факт е, че са дадени тези пари. И много добре, че са дадени. Но в крайна сметка, това е една помощ, която е дошла отгоре. Ако не е, нямаше, виждате ли какъв ще да бъде бюджета на Варна? И каква ще да бъде събираемостта? До голяма степен тези проблеми са именно на базата, че няма анализ, а в момента това, което прочете председателя, ще бъде гласувано от мнозинството, просто е така, защото няма какво друго да се направи. Но това не е пътят, по който трябва да се развива Варна. С ясното съзнание какъв ще бъде резултатът от гласуването, аз моля, когато се гледа втората точка, много по-внимателно да се видят всички анализи, много по-внимателно да се види какво ще се прави през следващата година на града ни. Много по-внимателно да се види какъв ще бъде бюджета за 2016 година, а не 2016 година да се окаже, че несъбираемостта вече не е 12, а отива на 15 или на 20%. И ако искаме действително да изглеждаме като сериозен общински съвет и сериозен орган на местно самоуправление, такъв какъвто ни е дал законодателя да бъдем, то това трябва да бъде подхода, а не да бъдем узаконители на едно, второ или трето действие. Аз благодаря за вниманието и се надявам, че това ще бъде подходът на този общински съвет. Благодаря, господин Гуцанов. Колеги, други мнения и съображения? Доктор Танев, заповядайте. Уважаеми господин председател, уважаеми господа заместник-кметове, секретари, колеги, граждани, има два подхода при аналитични действия. Едни са аналитични действия в дългосрочен план. В община Варна от 9 години съществува финансов модул, в който като се вкарат всички неща, които представляват примерно елементи на дълговите инструментариуми, може веднага да се сметне до каква степен ние, съгласно закона за публичните финанси, можем да си позволим да теглим кредит в определена посока. По същия начин стоят нещата и с анализите при отчетите. Няма как един отчет за 2015 година, понеже говорим конкретно, или за 2014, който сега приемаме, да бъде акт, на база на който да стъпим само единствено при анализа, за да определим нивата на местните приходи, съотношението между местните приходи и това, което ние наричаме данъци, такси. Затова такъв анализ е обречен на неуспех. Тоест, не може да бъде за една година анализа
на събираемостта, примерно. Това е една теза, която не е на господин Гуцанов, само тя е теза на доста колеги. Не може да бъде достатъчно ясна перспектива. Ако сравним отчетите на 2011, 2012, 2013 година, ще видим ясно, че основната причина, една от причините за несъбираемостта, до преди да се вземат мерките за така нареченото плащане на данъци с отложено право, дето аз отказвам, т.е. да се изчака да минат периодите, в които давността да мине, и с новата програма, от която от 2 години работи с събиране на минали задължения, смятам, че този анализ става съвсем различен. Тоест, отчета за 2014 година не е фатално, че го приемем сега. Фатално би било, ако така наречените предварителни данни по отчети, които присъстват във всеки тримесечен отчет, които ги има публикувани на сайта на Министерството на финансите, на нашия сайт публикуваме ли? Публикуваме ги на нашия сайт, вадим ги оттам и гледаме и то виждаме. Виждаме тенденциите. Тя е една крива, която да, действително, последните 20 дена на декември се променя, няма да бъде 12% на събираемостта, сигурно ще бъде около 7, но последните 20 дена българина отива, обича да плаща, както не обича да плаща и първите 20 дена. Тоест, да не драматизираме въпроса с отчета, с това, че сега го приемем и че на база на това нещо сме сгрешили при съставянето на бюджета. Не е вярно. Предварителните прогнози на база на отчетни стойности, това е окончателен отчет. Една година се го казвам, че нещо с 5000 ли беше? Разликата между това, което ние подадахме като отчет и това, което върнахме от Министерството на финансите, знаете, че там трябва да го съгласуваме. И тук не е въпросът да спорим. Нито да правя малки хитринки, нито да доказвам кой е по-велик. Говоря чисто аналитично. Бих могъл сега да ви занимая с движението на цифрите по събираемостта и веднага да кажа, че не е проблема в листа на анализ. Проблема е в желанието ни непрекъснато да увеличаваме разходната част и това е мое изказване от 10 години. Да увеличаваме разходната част и то предимно в сфери, които се обслужват гражданите и това е нормално. И от другата страна, не предлагането на актуализиращи мерки, които повишават приходната част, освен чисто административни мерки. Съм пече се усмихва, защото е вътре в кюпа заедно с финансите. Не приемам критиките за това, че ние не можем, ако искаме професионално да се занимаваме с сферата на бюджетирането, на база на предварителните отчети, които имаме, да си направим сметката. Аз мога от сега да кажа това, което съм си направил сметка за 2016 бюджет. Ако ние не актуализираме част от приходната част, ще провисим много здраво, по моите скромни сметки. Днеска в радиото ме стезава да кажа колко да говоря, но към 3 милиона и половина. Това ще бъдат кухи обеми. Ако разбира се, спазим своите уговорки пред гражданите на общественото обсъждане, защото аз не чух на общественото обсъждане никакви тези, с изключение на една-две. Затова смятам, че тук няма драма. По-скоро драмата е следната. Всеки политик в тази зала, за да не звучи зле, казва, няма да дигаме данъците. Има и втори аргумент. Данъците са едни от най-високите в България. Има и трети аргумент. Ние нямаме възможност да ги коригираме по време на годината, защото не сме изпълнили някои части с зониране и т.н. Да, това е така. В такъв случай обаче, всеки един от тази зала не иска да реже нищо. Има изключение. Има хора, които от доста години искат да режат конкретни неща, които не им харесват. Затова, господин председател, аз ще гласувам за този бюджет. За този бюджет. Ще гласувам и за актуализация на бюджета, за която ще кажа само на изречение. Но отчет само за една година, да е причината за неблагополучие, не може да бъде. Не искам да имам дебат, защото това са тенденции за актуализацията, да не се изказвам два пъти. Борко направи едино. Това е реална актуализация.
Актуализация се прави или нагоре, или надолу. Това е вътрешна актуализация. Ние сме гласували правомощие на общинската администрация да прехвърлям пари от сметка в сметка. Но тъй като за нас е важно тези обекти, които са завършени, да бъдат точно ясно описани, за да може да има ясен контрол, за това се прави. Тук е въпросът, защо Общинския съвет през годината не е задал въпроса на съответните комисии. Ресорната комисия, примерно по архитектура, която е била, или БКД, или на който е обсъдено. Ние актуализираме тази улица от тук не може да се прави, защото тогава в архитектурни разкопки, почваме от тук другата да я правим, която е по-късен етап на плана. Това е реален отчет за бюджет, реална, възможна и ефективна актуализация на бюджета. Нарочно спестих цифрите. А не като изказване, когато дойде актуализацията, ако отново ще взема отношение. Аз застъпих само една единствена теза. Няма нищо фатално, освен вечното ни жилище, естествено. Но моята теза е тази, че не е нормално да се приема отчет на бюджета за 2014 година, средата на декември на 2015 година. Относно събираемостта, да, тези 60 милиона, които бяха несъбираеми, много добре, че се тръгна по този подход. И аз го приветствам, за да бъдат събрани. И администрацията ни казвам, че не се старае да ги събере тези пари. Но фактите са такива, каквито ги казаха. Ако се стигне до актуализацията, ще коментираме и нещата свързани с заеми и всичко останало. Това е друга тема. Но няма човек, който да ме убеди, и съм сигурен, че няма и съветник в тази зала, включително и доктор Станев, който да приеме, че не се приема отчет една година по-късно. И много по-добре да бъдат правени анализи, да се вземат правилните изводи и заключения, за да има правилен бюджет за следващата година. И аз го казвам по най-добронамереният начин. Не го казвам, за да има красноречие от трибуната. А това е смисълът, в крайна сметка, когато се правят определени отчети и когато се правят актуализации. И с това приключвам, защото съм сигурен, че всички приемате тезите, независимо от начина на гласуване. Нормално е, има мнозинство, то ще подкрепи кмета, няма какво друго да бъде. Така е политиката. Само ще си позволя да направя едно изказване. Щом законодателя допуска отчета да бъде приет до 31 декември, той е приел, приемайки по този начин закона, нали? Това да бъде нормално. Госпожо Гърдева, Благодаря, господин Балабанов. Всъщност, аз точно това искам да кажа, че аз приемам, че това е нормално, защото нормално е всяко нещо, което е законно. И след като е законно, значи е нормално, господин Станов. Не беше нормално обаче ние да тръгнем да приемаме отчета преди той да е гледан на Сметна палата и отчета да ни върнат в Министерството. Това нямаше да бъде нормално. Така че абсолютно не съм съгласна с това. Благодаря ви, колеги, други мнения и съображения. Не виждам. Режим на гласуване. Моля системните администратори да обърнат внимание на колегите, които имат проблем с таблетите. Ако трябва, ще повторим гласуване. За 35, против 1, въздържали се 7, отсъстват 8. Предложението се приема. Доктор Станев за протокола за. Добромир Чиков за протокола за. Бонка Банкова за протокола за. Господин Иванов за протокола за. Иван Иванов. За. Кирил
наредбата за условията и реда за съставянето на годишната бюджетна прогноза за местни дейности и за съставяне, обсъждане и приемане изпълнение на община на бюджета на община Варна и по предложение на кмета на община Варна, регистрационен номер РД 15-02-98-05 от 04.12.2015 година, Общински съвет Варна приема актуализиран бюджет на община Варна за 2015 година в приходната част в размер на 265 милиона 237 хиляди лева и в разходната част в размер на 265 милиона 237 хиляди лева по актуализираните приложения, съгласно приложени към настоящото решение. Гласуване на комисия 11 за, против 2, въздържали се 3. Колеги, имате думата за мнение и съображение. Господин Атанасов? Да. Уважаеми колеги, аз ще позволя да направя само един кратък анализ, надявам се да ми стигне времето по правилника. По отношение на актуализацията ще се върна малко назад в времето. Поглеждайки в отчета за 2014 година и корекцията в взаимоотношенията между общината и централния бюджет и получените трансфери от ресорни министерства, областна администрация, отчет на приходите за към 31.12.2014 година. И там, както и в актуализацията на бюджета, имаме получени трансфери, които са увеличени през преминалата и за 2015 година, като това са по параграфите 31, 11, 12, 13, 18 и 28 от 18 милиона 923 хиляди 375 лева. Така че в общи линии трябва да погледнем компенсацията по отношение на бюджета и в получените трансфери от централния бюджет. При представянето на бюджетите за 2015 година показа един ръст от 29 милиона спрямо актуализирания бюджет и ръст с 17 милиона спрямо прогнозния отчет на бюджета. Отчет се, че има преходен остатък от 21 милиона и 900 хиляди лева, което представлява около 8.1% от бюджет за 2015. За съжаление, тогава бяхме казали с част от колегите, няма ясна структура на преходен остатък, за да се види и анализира причината, поради която е довела до този преходен остатък. И в крайна сметка това като някаква тенденция или в общината, защото за